Ако днес стартирам процеса при покупка на ново семейно жилище, ще направя едно нещо, което съм сигурен, че ми даде много добър резултат. Да речем, че моя бюджет, който мога да си позволя, е около 300 000 евро. Бил съм при кредитен посредник, знам колко пари може да ми отпусне банката, знам какви са ми личните средства, знам каква вноска мога да си позволя да изплащам по кредита и съм преценил, че при 300 000 евро аз ще се чувствам добре. Да, но апартаментите, които се предлагат, за да задоволят моите нужди като етаж, като квадратура, като тип строителство, започват от 350 000 евро. Една значително по-висока цена, може би около 15% над моят бюджет. Ще набележа около 10 имота, защото в момента няма кой знае колко предлагане, но да речеме за района, който аз търся, има 10 подходящи оферти. Ще направя 10 огледа в диапазона от 350 до 400 000 евро и ще предложа цена. Повечето купувачи си мислят, че като бюджетът им е по-нисък и предложат така значително по-ниска цена с 15-20%, продавачът ще отхвърли. И знаете ли, в повечето случаи ще бъде така, но срещу вас не знаете кой седи, какви нужди има. И сега се замислям, знаете ли защо Кристиано Роналдо е един от най-големите футболисти? Ами защото много често стреля към вратата. Ясно е, има нужните качества, но може да забележите колко пъти отправя удар към вратата на противника. Няма как да направите добра сделка без огледи и без предложения. А сегашният момент, според мен, предразполага точно това. Затова влагате време, набелязвате 10 оферти, правите оглед и какво правите? Стреляте към вратата.